Имате ли желание да участвате в едно предизвикателство? Разбира се. Така, сега ще ви кажа трима футболисти. Трябва да изберете кой да е титуляр, кой е резерва и кой да бъде продаден. Де Бройне, Валверде и Бруно Фернандеш. Така, значи в момента менеджмент форма на Бруно Фернандеш е феноменална, така че него ще го оставя титуляр. Ще продам Федерико Валверде, понеже е скъп и млад. И Де Бройне. На скамейката Де Бройне, защото е опитен футболист. Добре, искаш ли да ти дам още трима? Добре. Меси, Роналдо и Неймар. Меси ще играе. Не, Роналдо ще играе. Не, Роналдо е Меси най-великият футболист всички времена. Меси в Няма по-добра как. Добре, Роналдо, мисля, че вече знаем кой е любимият отбор. разбира се. Роналдо 100% ще играе. Ще продадем Неймар и Меси на скамейката. А гледате ли тази година световното първенство? Разбира се. За кой сте да питам ли? Португалия. Естествено, заради Роналдо. Добре, много благодаря, че участвахте. Печелите си една награда от Betfon. Заповядайте и пожелавам тази година да спечели Португалия. И да се насладите на тази годишно световно. Хубав вечер!